У нас поискаха нови имена за градовете, които са кръстени на комунистически величия. Предложението на евродепутата от ГЕРБ Андрей Ковачев взриви социалните мрежи. В някои градове дори написаха протестни писма. Ще има ли нова смяна на имената? Това разказва Десислава Георгиева и кореспондентите на Нова. 74 години след създаването на Димитровград, паметникът на кръстника му Георги Димитров е захвърлен на боклука. И името на града да иде на боклука иска евродепутатът Андрей Ковачев. Трябва да има един нормален, без емоции дебат по темата и да затвориме тази страница. Според експерти по ономастика или науката за имената в български език, прекръстването е в ръцете на местните хора. Всяка политическа власт, като дойде и иска да смени названията на селищата, този въпрос е оставен да се решава в ръцете на местните граждани и на местното население. Те са тези, които трябва да решат дали трябва да се промени името на селището. А те вече са написали отворено писмо до Ковачев и не си дават името на вожда Димитров. 99.9% от хората са абсолютно против. Ще нарекат тая глупост и така. Би било идеално, ако господин Ковачев дойде тук в Димитровград и направи една среща с димитровградчани очи в очи. Благоевградчани също се разпознаха в думите на Андрей Ковачев и реагираха остро на намека за преименуване на града им. Не, въобще не мисля, че сега е момента и че трябва да се сменят имената. Да, наистина, всеки път, когато се повдигне тази тема, идват и казват, сега не му е времето. Това е име на един български интелектуалец, на един човек, който заслужава името му да бъде увековечено. В списъка за преименуване е и Велинград, кръстен на партизанката Вела Пеева. България е страната в Европа, в която най-често се провеждат такива промени на имената на селищата. Освен смяна на имената на градове и улици, Ковачев иска и демонтаж на паметника на Съветската армия. Решението е в ръцете на Столичния общински съвет.